да преминем към социални мрежи. На там така и така сме започнали. Добре, така и така започнахме и с мартеничките. То днес социалните ни мрежи са абсолютно нормално тематични към българския празник. Започваме с Лудогорец, където спазиха традицията и си подариха, размениха мартенички в съблекалнята. Виждаме, че дори и чужденците в Разград спазват тези български традиции. Виждаме, ако тръгне видеото. Да, ето вече виждаме. Рик Джонатан в ролята на... На Баба Марта. На патрон на празника, щях да кажа. Баба Марта, може. Патрон на празника, да. Едва ли... Всъщност не знам, може и да имат да са запознати с традицията, с замисъла, с идеята на празника. Предполагам, че им е обяснено. Си ме обяснено, а и сега има си част от тях са вече доста години в България. Да, със сигурност не е първи март, който прекарват тук, така че да, от Лудогорец отчетоха празника днес. Същото се отнася и за други отбори, които ще видим сега. Локомотив Пловдив, Ботев Пловдив, Марица Пловдив, Пловдивската вълна. Също поздрави по повод 1 март. А, добре, преди това ще видим Кольо Станев, който пък по интересен начин поздрави своите последователи в социалните мрежи с ето тази снимка за Баба Марта, неговият, мисля, че е мопс. Да. Ако не се лъжа, не съм много запозната с кучешките породи. Аз също не съм, но това по него знам. Но виж колко е сладко. И сега вече към Ботев. Жокер имаше по това. Към Ботев Локо и Марица. Също публикуваха поздрав по случай празника. Това се отнася и за още други отбори. Разбира се, няма как да поместим всичко, тъй като е горе-долу стандартно, еднотипно. Различно обаче беше мартеничката в един друг град, в Стара Загора. Баба Марта се празнува с зелено и бяло, вместо с червено и бяло. Именно такава и тяхната мартеница там. Така, избягали са леко от традицията, но пък е позволено за игравка с цветовете на клубния отбор. Днес много бавно загряваме, ако така сме до края. Не, то това е, защото ни е първи ден. До понеделник ще се случат. Ето я беройската мартеница. До понеделник ще наберем скорост. Ето е зелено-бялата беройска мартеница. За да затворим всичко свързано с днешния празник, т.е. вече го затваряме, се насочваме към една радост. Тя е на отбора на Хебър. Стефан Цонков е качил тази снимка в социалните мрежи. Радостта на футболистите в съблекалнята след историческото достигане до полуфинал в турнира за Купата на България. Ще имат обаче не леката съдба да се изправят срещу шампиона и носител на Купата Лудогорец. Стига толкова Баба Марта, стига толкова социални мрежи.